ядене, преди да ми е готово. В купичка си разбиваме 2 лъжици брашно, 2 лъжици супени доматено пюре и малко водичка. Това нещо се излива при месото. Разбъркваме отново, като тук вече след като сме добавили и брашно, може да намалим още малко котлона, за да не залепва по дъното. И слагаме отново похлупак да си задушава месцето. През това време сме сложили да сварим и ориз, който също подправяме с черен пипер и сол. И ако искате да ви остане така бял, може да изтискате и малко лимонов сок, запазва цвета. Ето вече сме готови за сервиране. Да ви е сладко, опитайте, няма да съжалявате.